Остава маска. Нищо, го седим си жегане. Тук верно много шетно, бе. Абе, пише ангел, ле. Много топло тук, бе. Се обичам голи, по-бра. Иди на прозорец. Оф, на прозорец ще да. Ма леко, като се навесваш да ти не спадне шапката. Оф, аз направо ще спава, защото много топло. Направо ви казвам, писна ми. Живота ми писна много топло. Направо ви казвам, умирам от жега, направо мръдна ми много жега. Всичко ме боли, казвам и направо не знам какво правя. Много ме сърди главата, мама му. Няма да щекиш. Абе, от тази шапка ми се впарва главата. Потика! Що? Мале, са много бушки. Не, това е от много лак. Фалшив ти е лак за коса. Фалшив е фафла. Нямаме фафли. Не, нямаме, изяхме ги. Да, бе, свърши ни храната ми, има край, ще умрем. Оле, веро ли? Ще умираме ние. Оле. Еми, свършиха ни фафлите. Изкарай някой от твоята коса. Имаш и резервни скрити някъде. Много се подиграта, не е хубаво така. Мимо, ти за какво сложиш въобще шапка? То това ти е като козирка. Мимо, то това не може да ти пази сянка. Кое бе? Еми, е това. И на баджаците ще пази сянка. То ще е като някакъв... Не, той е като чедър, човеч. Какво е това? Ми, това е козирка. От естествена... Естествен чедър. Естествен чедър. И какво става с вас? Жега ни. Човек, какво пише на ангел? Ай, спри. Че ти е жега. Спри го, този маняк.